и на пода ме спират. И ми вика старшината, иди срещу виката проба дали си пил. Аз знам, че от 9 до 10 сутринта и да съм пил, не ми фаща. Тирах аз от татка, обаче един отредник да еба неговата мама да еба, влезе в колата, натисна и дето старачки нямам. Каза на старшината и той влезе, натисна и той. А нямаш право да влиза в колата, мамичката им да еба, викам. А тя стоя отстрани при нас, кои чакам. Дойде старшината, вика, бялата жигула, вика, без старачки. Ми оправай го, бе! Оправай го, вика! Старшината, бе? Старшията. А, старшията? Старшията на полицайите. Оправай го, вика, какво чакаш? И той отиди, взима документи, защото му ги бе дал там, той ги остава в колата, взима документи и идва. Баш пристои време аз. Какво става? Викам, бялата жигула е му. А хубаво. На кой викаш? На старшията. И идва той с документи, вече ще ме оправя. И Наско му вика, дай на водача документи. Заповядай тогава водача. И втира се катих на колата, нито ме права, нито нищо. Това Наско ме знае много добре. Той вече аз техник престане, при мене работи. Дай му вика документи. И он е заповядай тогава водача. А дай ба, мама ти викам, дай ба. Пак филмчета гледали, а? Ще ми вика той, ще ми оправя... Документите ще оправя той, а? Оправя документи. То да не е будала, бе? Тук е един пак от пристанището да е. Колко 3-4 от пристанището, като ме срещнаха, няма проблем. Пуснал съм колата от Медерунник по инерция. Тук до 8 метра спирах. Пак. И вика на другите коли да намалят, да спира аз. Спирам аз, ще спирам. Кой ще шо? Майка ти да еба, вика. 200 лева ще направя. 200 лева. 200. Кой ще ми направиш? Мой ти еба майката, викам аз на те. Аре, вика, махай се, докато не съм те направил. Махай, вика, ще еба, майка ще еба. Каталита ме спира 2 пъти така. Единия път минах на червен светофар, сега до новата почта. Сега се чуда какво да лъжа. И стоя така и се чуда, че всяко да му кажа да има това 6 часа сутринта, хубава най. И той идва до мен. Ангеле, що мина на червено? Ами, викам, дай ба твоята мама, дай ба, викам. Аз не знам, викам. Той път ме трясва, викам. Спирам под една кружка с сес. Къде се намира Славико, бе, Ангеле? На газъти. И той до бирента ми дига палка. И аз спирам, викам, кой ма бе? Ма ти ли си? Викам, аз съм. Ти не разбрал ли, че от тази трънка заех? Няма да. Разбрах, тръгвах. Ама имаше един колега. От тази трънка заек няма скочи. Имаше един колега, ходеше ги кола. И после, колкото пъти го срещнаха, все акт ми правиха. Мама им да еба, вика, все акт ми правят. Един друг пък идва, че пак на моя кран станал полицай. Дира го знам, че е станал полицай. Доди, вика документи, аз от пристанището тък му търкам, пък имам 5-6 чувала ерма и отивам на кучината. Викам, де така, виж, багажника ми е пълен с ерма, викам, свинци ще умрат от глад, викам, имам прасета там, 50-60 прасета. Той по едно време вика, абе, вика, ти познаваш ли мен? Викам, може да познавам, може. Аз, вика, при зимата бях при тебе на крана, като беше студира и оттам, вика, пишех, бях талиман. Талиман? Ой, тай бах майната, дай ми книжката. Има някой те и какво да ги правя, бе? Мастичките ми бяха приятели, пак доса. Мастичките? Му правиха актови. Всичките му. Защото те като дойдат на... Като дойдат на крана им викам, отивайте долу да играете карти. Крана няма го пипат. Сега ще ми правят те на токовите работи. Когато
Като ми го развалят, каква файда? Няма, викам, да барат толкова. Аз се оправя, викам, там играйте в бараката карти и толкова. Те зато и ме уважаваха и зато и не ме наказваха. Пак доста види при капитанът, те тук работа не вършат, те той, те оной. А като го срещнат, после като стана ката, като го срещнат, акт. Баха и майката, вика, всичките ми правят акт. Тай баба майата, ти всичките и коладиш я. На мене, викам, никой не ми прави акт. Имаше един сгур